При наследствен парцел е важно да направим карта на имота. Кой наследява? Кой има права? Кой трябва да участва? Кой може да подпише сделката? И кой може да спре целият процес, ако бъде пропуснат още в началото? Точно за това удостоверението за наследници не е формалност. То е първият документ, който показва кой стои около наследството. Но е много важно да се разбере едно нещо. Той не казва какво може да се прави с парцела или какви условия могат да се договорят. Не казва дали всички хора са съгласни. И не доказва самостоятелно цялата история на собствеността. Удостоверението отговаря на по-конкретен въпрос. Кои са наследниците? След това идва втория въпрос. Каква е връзката на тези наследници с конкретния парцел? Една от най-честите ситуации е един човек от наследниците да движи процеса. Той събира документите, той говори с съседите, той попълва формата, той търси строител. Но това не означава, че само той може да вземе решение. При наследствен имот активният човек не винаги е единственият човек с права. Може да има братя и сестри, може да има деца на починал наследник, може да има няколко семейни клона, може да има хора в чужбина, може да има наследници, които не участват в разговора, но без тяхното съгласие не може да се стигне до стабилно решение. Затова първата опасност е да не се пропусне някой, особено ако наследниците са много. Втората опасност е починал наследник да не бъде проследен правилно. Например, първоначално има трима наследници. Единият от тях вече е починал. Тогава не можем просто да го извадим от разговора. Трябва да се види кой влиза на негово място. Има ли деца? Има ли съпруг или съпруга? Има ли друг наследствен клон, който вече участва чрез него? Трябва да се види и документът за собственост на наследодателя. Какво точно е притежавал той? Целият имот ли? Идеална част ли? Имало ли и други съсобственици? Има ли стара делба? Има ли дарение? Има ли завещание? Има ли друг документ, който променя картината? Четвъртата опасност е да се пропусне спор. Понякога документите изглеждат подредени, но има лице, което твърди, че има права. Понякога има оспорване. Понякога има искова молба. Понякога има стар конфликт, за който семейството знае, но не го казва веднага. А понякога един от наследниците смята, че е ощетен заради дарение, завещание, делба или друго предишно действие. Тези неща трябва да се видят и прегледат внимателно. Защото ако се пропуснат, по-късно могат да спрат всяка следваща стъпка. Петата опасност е наследниците да нямат обща позиция. Това не е правен проблем. Един наследник иска да продава, друг иска обезщетение, трети желая да изчака, четвърти не вярва на строители. Пети казва, няма да подпиша докато не видя документите от строителя и притиска другите, като иска по-голям дял. Тези ситуации са нормални при наследствени имоти, но трябва да бъдат разбрани още в началото, защото наследникът, който води разговора, може да има желание за напредък, но без другите наследници реализирането на проект е невъзможно. Ето защо е важно удостоверението за наследници да се прегледа от човек, който разбира от тази материя. Важно е той да зададе правилните въпроси. Кой е наследодателят? Кои са наследниците? Има ли починали наследници по веригата? Какъв е документът за собственост? Има ли други съсобственици? Има ли делба, дарение или завещание? Има ли човек, който трябва да участва, но още не е включен? Това е разликата между формално събиране на документ и реално разбиране на казуса. Темата е, има ли яснота по собствеността? Ако не е ясно кои хора имат права, не е ясно с кого реално се разговаря. Не е ясно кой трябва да подпише, ако някога се стигне до по-сериозна стъпка. И не е ясно дали утре няма да се появи човек, който казва: аз също съм наследник, защо не съм бил включен? Затова удостоверението за наследници е началото на проверката, не край на проверката. То помага да се види първата карта на хората. Но след това тази карта трябва да се свърже с документите за собствеността, с историята на имота и с реалната готовност на хората да участват. Ако имате наследствен парцел в София или около София и не сте сигурни кои хора трябва да участват, какви документи имате или дали човекът, който движи разговора, може реално да представи казуса, формата за първична преценка е в описанието. Първо гледаме самия казус, документи,
собственост, кой участва и какво трябва да се изясни. Ако има база, може да продължим към по-сериозен разговор за строителство срещу обезщетение. Ако първо има неяснота около наследници, съсобственици или документи, по-добре е това да се види рано, преди да се създават очаквания или да се говори за конкретни условия. Реална преценка може да има само след преглед на собствеността и документите.